детето на Васил Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и чипчи са проклета, над чий гроб там тъй грозно крачеш. О, зная, чи плачеш, затуй, че си черна рубиня, затуй, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас пустиня. Плачи там, тъй близо край град София, стърчи. Аз видях черно бесил и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Зимата пее своята зла песен, вихрове водят тръни в пората, източи мраз и глас без надежда навяват на теб скръб в сърце. Аз, Васил Левски, в Карлово роден, от българска майка, юнак, аз роден. Не щях да съм турски и никакъв роб, същото да гледам и на милият си род. Чирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае? Трябва да забрави греховният мир, да бяга съблазни, да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това расо черно, що нося отгоре, не ме померява с чия небеса. И когато в храма вдигна си гласа, хим да пея Богу. Те кой е този синеок герой? Левски, мило братче, се нарича той. В робство и неволя беден се родил, но сърцат пораснал малкият Васил. Имал глас на слава и оров размах, над селцата родни спускал се без страх. Неговите думи отжигали на крак, беден и заможен старец и хлапак, ободарил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода, но юнакът Левски бил неуловим. Криели се сърцата слава и своят син любим. В Карлово на край градчето, син очакван се родил, бързо раснал момчето, кръстено с любов Васил, дякон е от манастира, тръгнал по светът широк. Трудният ти път не стига и след твоят Левски скок. Чи, апостоле бездомен, миг покой не пожела, неуморен, храбър, скромен, вдигна градове, села и умря за свободата на народът мъченик и остана вечно в сърцата българино най-велик.